Децата живеят в свят, в който най-обикновеното ги изпълва с възхищение, удивление и радост. Когато емоционалните нужди на децата са удовлетворени, те растат радостни, играят и работят с ентусиазъм. Тогава учат и създават желание. Рязането и набождането с вилица са добра предпоставка за развитието на моториката на ръцете, а тя от своя страна е важна в по-късен етап за писането на цифрите и буквите. В света на възрастните тези социални умения изглеждат елементарни, но за децата това е работа, която изисква усилие и концентрация. И децата работят с желание, а наградата е самия резултат.